мило, ако един ден можете да изследвате същността на вашето уникално духовно животно? Какво? Станах сега фея, Гарван ли? Не забравяйте да се абонирате за WOA приказки на български език, за да проследите историята. В свят, изпълнен с несправедливост, расата на феите, известна като феите, се смятала за благородна и могъща класа. И обратно, обикновените хора се смятали за най-ниската класа. Семейството на Хайди не било изключение. Майка й била тежко болна поради натиска на феите, а по-малката й сестра била прекалено палава и разглезена. Хайди трябвало да работи усилено всеки ден, за да издържа семейството си. Докато растяла, Хайди имала срамежлив и сдържан характер. За нея било предизвикателство да споделя емоциите си. Тя копнеела да стане фея, за да спечели уважение и да спаси семейството си от бедността. Наскоро в града се появили слухове за магически камък, който можел да превръща хората в феи. Трябва да притежавам този камък. Но високопоставеният елф на име Леви го притежава. Не те ли е страх? Хайди пренебрегнала опасността и тръгнала за мястото, където знаела, че се съхранява камъкът. Ето го. Защо някой ще пази толкова небрежно, толкова ценен предмет? Когато Хайди докоснала мистичният камък, се случило чудотворно събитие. Чудесно! Вече съм фея. Но защо Гарван? Защото гарванът символизира твоята решителност, прераждане и обновяване, както и твоята отдаденост. В действителност гарванът е духовното животно на душата ти. Моята магия ще ти помогне да разкриеш това. Значи това е... За съжаление, Хайди била хваната от собственика на камъка. Как смееш да влизаш в имота ми? Ще трябва да се поправиш, като станеш моя булка! Какво? Никога! Леви заплашил, че ще навреди на семейството на Хайди, ако тя не се подчини. От този момент нататък, Хайди била принудена да живее с Леви в неговия грандиозен студен замък. Тя успяла да изпрати Гарван, за да предаде новини на семейството си. Това е! Нашият годеж! Нямаш право да го отменяш! В началото, тя го презирала. Хайди имала пазачи, които патрулирали в имението и било невъзможно тя да избяга. Опитала различни начини, но усилията й били напразни. Въпреки съпротивата й, Леви винаги се отнасял с нея внимателно, като с истинска принцеса, и я обсипвал с грижи. Но това не означавало, че тя ще се промени. Тя мразела тези фалшиви елфи повече от всеки друг. Откакто станала фея на гарваните, Хайди претърпяла някои необичайни промени. Да се адаптира е било трудно. Един прекрасен ден Хайди започнала да вижда Леви по различен начин. О, не! Чудовище се приближава до старото ми село! Отдръпни се! Остави ме да се справя! Хайди била силно развълнувана от Леви и споделила с него ситуацията за семейството си. Вече се погрижих за семейството ти. Докато си с мен, няма нужда да се тревожиш за нищо. Времето им заедно станало по-спокойно. Хайди започнала да приема и да изследва културата и историята на расата на феите. Феите и елфите вярват в оценяването на другите. Вярват в тяхната собствена стойност и уникални таланти. Мисля, че ти също трябва да намериш своята страст и интереси. За първи път Хайди започнала да живее за себе си и да прави това, което обича. Постепенно тя развила чувства към него. Осъзнала, че той е различен от лъжовните елфи навън. Той е обичал всички същества, включително хората, и винаги се застъпвал за тях. Той вярвал, че прекомерният индивидуализъм на расата на феите ги е накарал да се отнасят зле с по-слабите. Ще променя това!
Но решението му довело до това, че Леви се здобил с много врагове навън. На едно организирано от него парти се случило бедствие. Това съпругата на Леви ли? Чух, че някога е била човек. Колко жалко! Подигравките и клюките накарали Хайди да се почувства унизена и наранена. Трябвало да намери начин да избяга оттам. Стой там! Кой си ти? Не мога да позволя на някой с човешка кръв да влезе тук. Излез! Хайди никога не била търпяла такова унижение. Тя не принадлежала към света на Леви. Същата вечер Леви и Хайди имали сериозен разговор. Леви вярвал, че Хайди вече не е в безопасност тук и решил да я изпрати веднага у дома. Но какво ще кажеш за тези, които ти опонират? Не се тревожи за мен. Събери се с семейството си. Надявам се, че ще си в безопасност. Обичам те, Хайди. Думите му я задушавали. Тя не можела да отговори на тази любов. Тя нямала смелостта да преодолее срамежливостта и несигурността си. Любовта било нещо, което тя смятала за изключително неуловимо. Някой като Хайди можел никога да не я има през живота си. Какво красиво имение! Леви наистина спази обещанието си. Но въпреки богатството, семейството й не било щастливо. Ти се върна, сестрички! По-малката сестра на Хайди, Хали, съжалявала, че не й е помогнала по-рано и изпитвала огризение, че била невнимателна. Щом научила, че сестра й е отведена, Хали се опитала да я намери, но не успяла да влезе в имението. Много съжалявам, Хайди. Ако можех да върна времето назад, щях да ти кажа колко много те обичам. Това накарало Хайди да разбере, че когато обичаш някого, трябва да го изразиш. Хайди решила да се върне при Леви, за да признае чувствата си. Но сега в дома му нямало никой. Господарят е заловен от Кори. Той ме помоли да ви дам това писмо. Кори и Леви били два елфа, водещи Върховния съд. Докато Леви имал за цел да промени несправедливостта, Кори искал да измъчва или дори да унищожи хората. Защо трябва да се бориш за хората, когато хората никога не могат да те обичат? За да докаже твърдението си, Кори проклел Леви. След 1 месец, ако Леви не можел да накара момиче с човешка кръв да му каже «Обичам те», той щял да загуби цялата си сила. От самото начало всичко било част от плана на Леви. От пускането на слухове за магическия камък до умишлената липса на защита. Леви превърнал Хайди във фея на гарваните, за да гарантира нейната безопасност и да бъде с нея. С наближаването на крайния срок от 1 месец, той върнал Хайди у дома. Той е обичал много силно. Съжалявам. Само ако бях по-смела тази вечер. В Плесио лятото започва с футбол и намаление до минус 50%. Всичко над 290.
Хайди отприщила силата си на Гарван и се втурнала да намери Леви. Но било твърде късно. Едномесечният срок бил изтекал. Леви изпитвал непоносима болка. Усещал как силите му се изчерпват. Ти си чудовище! Премахни проклятието от Леви сега или ще ти покажа! Ти си толкова глупаво момиче. Гледай това! В най-напрегнатия момент се появило магическо заклинание. Оказало се, че преди да почине майката на Леви, тя прехвърлила цялата си магия върху този камък и му го дава като защитен амулет. Хайди, ти доказа любовта си. Мога да махна проклятието на Леви, но ти трябва да решиш една гатанка. Може да се нарани, може да се атакува, може да изчезне, може и да остане, може да се унищожи, но може и да е цяло в същото време. Що е то? Хайди погледнала Леви нежно и веднага получила своя отговор. Любов! Това е любов! Светлината на чистата любов се излучила навсякъде и Леви възвърнал силата си. И двамата победили Кори и донесли справедливост. В крайна сметка, Хайди успява да каже, че го обича искрено. Те заживели щастливо заедно и използвали силите си, за да помагат на хората. О, Боже! Защо статуята може да се движи? И защо покрива момиченцето? Нека разберем с WOA приказки на български език в днешната история. Имало едно време в царството на Фенди велика вещица на име Лаура, която живеела с дъщеря си Мора и един друг ученик на име Марк. Мора, не дей или ще паднеш! Знам, ще внимавам! Мора живеела с майка си и любовта на цялото кралство, но щастието не продължило дълго. Когато Мора била едва на 6 години, майка й била предадена от най-близкия си ученик. Скръбта й била огромна. Ти защо го направи? Какво ти казах? Това беше такава загуба за моето време и доверие в теб. Не си направила нищо лошо, но ако те победя, ще бъда най-могъщият магиосник и твоят дух ще ми принадлежи. Ще стана непобедим. Защо използваш тази опасна черна магия? Не очаквах господарката ми да зададе толкова наивен въпрос. Учих много здраво за днес. А сега, с Богом, господарке! А Мора, майка й била на път да бъде победена, а Марк да я довърши. За щастие обаче, Мора била спасена от приятелката на Лора, Ребека, и те избягали в друго царство. Разочаровани от Марк, други вещици в кралство Фенди се изправили срещу него, искайки справедливост за Лаура. Но всичките били превърнати в бездушни статуи и той смукал цялата им сила. От тогава всички се страхували от Марк и винаги му се подчинявали без съпротива. Бедната малка Мора загубила майка си, когато била на 6 години и знаела, че други хора в кралството са пострадали от Марк. Така че тя носила дух за отмъщение от дете. Мора била отгледана и обичана от Ребека. Малката пораснала и станала красива като майка си. Лело, Ребека, исках да направя това от много време. Сега съм достатъчно голяма. Ще намеря път обратно към кралство Фенди, за да отмъстя за майка си и да спася невинните хора от Марк. Би ли ме научила как да използвам магия, за да мога да се бия с онзи тип Марк? Знам, че наистина обичаш и ти липсва майка ти, но Марк е твърде опасен. Не бива да правиш това. Вече загубих най-добрата си приятелка. Сега не мога да понеса да загубя и теб. Лело, знам, че ме обичаш най-много, но не мога да оставя хората нещастни. Моля, съгласи се да ме научиш, Лело.
Зная, че си упорито дете, трябва да се съглася. Ти си най-добрата. Обичам те. Няма да те разочаровам. Ребека знаела, че не може да спре Мора, затова е научила на всичко, което знаела. Мора се е учила бързо и започнала свободно да използва магията. Мора, имам да те науча на тези няколко магии. Въпреки, че научи много неща бързо, те не могат да ти помогнат да победиш Марк. Чух, че в далечната планина има магиосник, който е много умел. Трябва да отидеш да го намериш. Само така ще можеш да победиш Марк. Благодаря ти, Лелю. Ще тръгна. По пътя до там трябва да внимаваш. Аз ще ти помагам. Знам. Моля, чакай ме. Определено ще донеса добри новини от дома. Мора вървяла дълго и накрая стигнала до реката на ларвите. Тя бързо създава плаващи камъни по реката, по които да премине. Преминавайки, Мора стигнала до гора, която била пълна стръни. Създава пълзящи растения, за да мине чрез тях през гората. Най-накрая стигнала до планината, в която живеел магиосникът. Била щастлива и искала да влезе вътре, но тогава един източник на сила я ударил. Знам за какво си тук. Прибирай се, не искам да имам ученици. Моля, помогнете ми. Ще помня благоволението ви до края на живота си. Не ме безпокой. Мора обаче не се отказвала. Тя останала навън 3 дни и нощи въпреки бурите и изгарящата слънчева светлина, докато припаднала. Мора припаднала и не разбрала какво се е случило. Тя просто знаела, че когато се събудила, лежала в пещерата на магиосника и той я гледал. Добре, упорито момиче. Давам ти 5 минути да кажеш какво искаш. Сега! Сър, аз бях принцесата на кралство Фенди, но майка ми беше предадена от свой ученик. Той запечата майка ми и измъчваше хората. Умолявам ви да ме научите на магия, за да мога да победя този зъл човек. Добре, тъй като ти си добро дете и мила принцеса, ще ти дам шанс. Дълбоко в тази пещера има малък поток с вряща вода. От другата му страна бях сложил магическа пръчка. Ако се осмелиш да преминеш през потока и да вземеш вълшебната пръчка, ще преминеш предизвикателството и аз ще се съглася да те науча. Мора не се поколебала. Отишла до потока и нагазила право във водата. Въпреки врящата гореща вода, тя минала през нея, докато мислила за майка си и хората в кралство Фенди, а те сякаш я насърчавали. Накрая момичето успяло да вземе вълшебната пръчка. Магиосникът се съгласил да я научи и предал всичките си заклинания. Той е научил на магии, които изглеждало, че не съществуват, като превръщане на дърво, камъни и трева в духове, които могат да се бият като хора. Благодаря ви, че ми помогнахте, господарю. Никога няма да забравя тази услуга. Кой е твоят господар? Аз просто те научих, защото си добра. Тръгвам. С Богом, господарю. Хей, не забравяй да внимаваш. Ако имаш нужда от помощ, ела да ме видиш. Ще обмисля как да ти помогна. Или пък не. Запомни ли? Да, запомних. Мора отишла в кралство Фенди и се отправила към замъка, където живеел Марк. Тя го предизвикала. Ти предател! Безмилостен зъл човек! Майка ми беше толкова мила с теб и въпреки това ти я предаде. Днес ще те накарам да си получиш заслуженото. Марк знаел, че Мора ще дойде. Той създал каменни статуи от двете страни на главната зала, включително и на нейната майка. Мислех, че ще е някой друг, но това си ти, малка принцеса. Оставихте да живееш, но ти просто не прие съдбата си. И сега дори идваш тук, за да ме предизвикваш.
Добре, ако това искаш, ще ти позволя да се събереш с майка си. Мора изпитвала болка да гледа майка си и другите хора така. Нападнала Марк, но той отвърнал. И двамата се скарали жестоко. Марк използвал черна магия, за да създаде тъмни демони, които да атакуват Мора. Мора също използвала заклинания, на които великият магиосник е научил, призовавайки дървени, земни и скални духове да се бият с Марк. Битката била безкрайна. Никой от двамата не показвал признаци на изтощение. Марк бил ядосан да види, че Мора има такава мощ. Освен това, се притеснявал, че ако продължи, ще загуби битката. И така, той направил магия върху статуята на Лаура. Мора видяла, че майка й е в опасност и изтичала да я прегърне. Точно в този момент тя се обърнала пред нея, застанала и статуята поела заклинанието на Марк, което причинило голяма пукнатина върху нея. Мора видяла това, разплакала се и прегърнала статуята. Спомнила си добрите стари времена с майка си и болката, когато трябвало да бъде далеч от нея. И сега тя изпитвала това отново. Разплакала се и една от сълзите й паднала над сърцето на статуята. Изненадващо, когато сълзите докоснали сърцето й, се появила светлина от пукнатината, която ставала по-голяма. Всички пукнатини паднали. Майката на Мора била освободена от проклятието и се усмихнала. Марк бил толкова ядосан и се канел да им направи магия. Но този път скиптерът вече не реагирал. Разклатил се и полетял към Лаура. Така скиптерът се върнал при собственика си. Дъще, много се гордея с теб. Благодаря ти, че спаси мен и кралство Фенди. Сега хвани ръката ми. Заедно ще довършим този лош човек. Майка и дъщеря се хванали за ръце, погледнали Марк и го довършили окончателно. След като победили Марк, Лаура и Мора спасили и другите хора. А след това завели и Ребека в царство Фенди и заживели щастливо завинаги. Уолдо бил резултат от несподелена любов между фея на цветята и бог на смъртта. Майка му рисковала живота си, за да го защити. По-късно хората разбрали от Йоланте, сестрата на Ирис, че Ирис е все още жива. Те тренирали усилено, за да я спасят един ден. Изненадващо отдалеч се втурнал Доминик. Той носил тежко ранена жена. Това била Ирис, съпруга на Доминик и майка на Уолдо. Докато бях в човешката земя, я хванах да тича панически. Тогава бързо й помогнах да излекува раната. След като получила лечение, Ирис най-накрая се възстановила. Ирис, сестричке! Доминик, Уолдо, вие двамата ми липсвахте много. Като видяла, че Ирис не я забелязва, Йоланте била малко разочарована. Какво ти се е случило? Какво ти направи дяволът? След като избяга, демоните ме хванаха, но не знам защо не ми навредиха. Те само ме държаха в плен дълги години. Нали ти им даде от специалните цветя, за да може ароматът им да полепне под демона като сигнал? Цветя? Точно така. Опитах се да уведомя всички, че съм още жива. Но това приключи. Сега семейството ни се събра отново. Ще живеем щастливо заедно, нали? Разбира се, няма да позволя на никого да те нарани отново. Така, от тогава Ирис останала в земята на вечността. Тя винаги била до Уолдо, за да се грижи за него. Тя ме обичаше най-много, но от деня, в който се върна, я интересува само Уолдо. Йоланте, тук е толкова скучно. Ще излизам с Уолдо за известно време. Остани тук и ми помогни да се справя с всичко. Става ли? Няма начин. Доминик беше заед в страната на смъртта, така че не може да защити вас двамата, ако нещо се обърка. Притесняваш се, че няма да мога да защитя детето си? Не, просто не се чувствам сигурна, защото там има много демони. Ако искаш да излезеш, изчакай Доминик да се върне.
Със сина ми не сме се виждали толкова дълго време. Има много неща, които искаме да си кажем. Ревнуваш ли, че обичам само Уолдо и не ти обръщам внимание? Опитваш се да ме спреш ли? Колко егоистично, Йоланте! Въпреки възраженията на Йоланте, Ирис решила да напусне земята на вечността с Уолдо. Докато двамата щастливо разглеждали забележителностите, изведнъж Уолдо се почувствал така, сякаш някой го удря силно. И тогава той припаднал. Когато се съвзел, видял Йоланте да се бори с Ирис. Мамо! Лелю, Йоланте! Стига! Какво ви става? Пренебрегвайки думите на Уолдо, те продължавали да се бият яростно. Никоя от двамата не желаяла да спре. Уолдо се опитал да призове сърпа, след което дал знак на Доминик чрез него. Скоро след това Ирис била победена от Йоланте. Доминик пристигнал на време. Йоланта е зла. Тя искаше да нарани мен и Уолдо. Бързо приключи с нея. След като чул това, Доминик бил изключително ядосан. Той затворил Йоланте в сърпа. На другия ден, когато Доминик не бил в земята на вечността, Ирис отново излязла с Уолдо. Изведнъж Ирис нападнала Уолдо, но този път той видял и успял да се измъкне. Мамо, защо? Ха-ха, сине мой, да отидем да видим краля на демоните. Краля на демоните? Преструваш се на майка ми! Бързо я върни! Ако послушно дойдеш при мен, може и да простя на майка ти. Ирис нападнала Уолдо. Докато той се канел да отвърне на удара, изведнъж тя се върнала към нормалния си вид. Уолдо, аз съм... Майка ти е тук. Щом чул това, Уолдо веднага се спрял. Използвайки възможността, Ирис го нокаутирала. След като видял Уолдо, демонът бил наистина развълнуван. След това върнал Ирис към нормалното. Браво, Ирис! Ти наистина заслужаваш огромните ми усилия. Най-накрая доведе своя скъп син тук. Ти ли си Уолдо? Кралю демон, осмеляваш се да ме използваш! Колко подло! Ще те оставя да видиш как страда детето ти. Тогава ще те довърша по-късно. Тогава демонът се приближил до Уолдо и започнал да изсмуква силата му. Не! Уолдо! Ирис и Уолдо са в опасност. Ще разбере ли Доминик за това и ще се притече ли на помощ на време? Очаквайте следващия епизод.